Здравейте хора човешки! В този клип съм решил да ви покажа какво да ви покажа. Изчакайте за момент. Хайде, извади се за момента, извада аз. Аз ти извадих твърде късно. Хайя! Добре. Нещо или ще ви покажа какво друго получих за Коледа, освен този часовник и палатката. Go crazy. Така. Да, ще ви покажа какво получих. Много само разхвърлям нещо. Я по-добре да го включа това зарядно, за да после си сложа да се зарежа таблета. И ви покажа какво друго получих за Коледа, освен часовника и нещата. Това самолето си го направих преди малко. Но за Коледа получих ето това нещо с 100 идеи за хартия. 100 самолета от хартия. В принцип тук са дали само 4 модела. Тия 4 модела са, ето и първи, втори, това е джет, това е каскадьор, това е каскадьор, това е планер и това е стрела. По принцип това са само 4 модела, то не пише 100 идеи, 100 самолета. Това са само моделите, инструкциите, това са само инструктивни. Иначе с тия тук, вижте колко много модели може да си направите, колко много самолети от какви различни хартии може да си направите. Какви различни хартии. 100 самолети и 4 модела. В случай никъде не пише 4 модела. Ето тук пише. Стрела, каскадьор, джет и планер. Добре, аз съм си направил един джет. Много е як, нали? Те са го отцветили, за да те са го отцветили, за да е по-хубав. Сега ще ви покажа и също какво друго ми подари дядо Коледа. Ще ви покажа какво беше другия подарък. Тук, ако знаете в банята какво има, гледайте какво има тук. Приготвил съм си водни бомби, нали? Тук и още балони има. Аз ще го направя след малко. Така, добре. Нека тук сега ще ви покажа и другото нещо, което ми донесе той. Ето я и нея и ще видите. Така, ако ми лагва, извинете, малко лагва, нали? Да. Ето какво друго нещо ми донесе дядо Коледа. Оригами енциклопедия. Това лично ме изкефи. Значи супер ме изкефи. Аз съм голям любител на оригамите, много ги обичам. Тоест много са яки. Тук съм направил чайте. Това съм го правил, пеперудата. Това почти го направих. Сука на купа. И още много неща съм правил. И но сега нека ви покажа това самолетче, така нареченото самолет джет. Джета, нека сега да ви покажа. Чайте. Ето тук да оставим. И тук. Нека сега ви покажа как лети това джет. Did you ready for flying? Добре. Малко май няма да се вижда. Самолета. Добре, но нека да опитаме се. Много яко лети. Много яко летеше. Между другото. Добре.
По-скоро това трябва да е стрела, а не това е джет. Това е стрелата. Така е най-добре. Нали? Вижте колко е, как лети като стрела. Аз трябва да си оправя тъпото бюро. Тъпото бюро. Охва, бюро, охва! Защо ми го подчиняваш? Защо бюро? Защо? Оп! Кой ме тук? Ко падна? Ко падна? Някаква глупост. Някаква глупост. Падна. Аз не си трябва да си оправя. Що е ужасно. Мръсно. После се занимавам с тебе. Провали ме клипа. Било такова. Провали ме клипа. Добре. Нека да даваме край на това видео. Не мога да е вечно. И нека да сложим край на видеото. Но ако това видео ви е харесало, нещо като един дълъг влог, нещо такова беше. Скоро беше нещо като румтур и допълнителни подаръци за Коледа, но са тая. И нека аз ще спирам видеото за сега. За сега до скоро. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се, пишете долу в коментарите дали вие обичате оригамите, дали обичате да правите хартиени самолети. И от мен до скоро. И не забравяйте да чукнете по един лайк. И още един път да казвам, внимайте да не си щупите тъчскрина, като чуквате този лайк. И до скоро!